Това 9-годишно момиче решило един ден да пусне балон с бележка, и това променило живота й. На бележката били написани името и адресът й. Това всъщност било идея на нейния дядо, за да й помогне да намери приятел за кореспонденция. Те обаче не очаквали нищо особено да се случи, но това, което последвало, изненадало всички. Около седмица след като Лора Бъкстън пуснала своя балон, тя получила писмо от друга Лора Бъкстън. Балонът бил изминал над 600 км над Англия и се приземил в двора на един човек, който имал 9-годишна съседка с абсолютно същото име – Лора Бъкстън. След като съседът й дал балона, Лора казала, че не го била виждала преди, но тъй като имало бележка с адрес, тя решила просто да пише на другата Лора. Така се разкрила една удивителна история. Не само, че двете момичета се казвали Лора Бъкстън, но имали еднакъв цвят на очите, били на същата възраст и с подобно телосложение. И двете притежавали същите домашни любимци – сив заек, морско свинче с тъмно петно на дупето, както и куче, което не само че било същия цвят и порода, но и на същата възраст. Когато двете момичета се срещнали за първи път, без да се уговарят, били облечени с сини дънки и розови блузки и носели своите морски свинчета. Освен това, двете Лори Бъкстън били с една и съща височина – 1,40 м, което било доста високо за тяхната възраст. Те станали близки приятелки и са такива и до днес. Поради множеството странни съвпадения, тази история е разследвана многократно и впоследствие е потвърдена. Абонирайте се за още интересни истории от цял свят на български език.